Гостуваме на Christmas Fest. Много благодарим за поканата и за възможността да се изявим на тази хубава сцена с още по-прекрасна публика. Нашето представяне ще започне с авторската песен на нашата преподавателка, вокалната педагогка Кали Костова, която се казва Коледа, много тематично, и тя ще сподели кой е направил аранжимента. Съответно, искам да подчертая, че музиката и текста са изцяло нейно дело. Пожелавам ви приятно слушане с нашата програма и светли празници! Здравейте от мен! Днес Коледа ще звучи за пръв път пред всички вас. Както разбрахте от Ленка, текстът и музиката са мои, аранжиментът е на Денислав Стойчев. Пожелавам ви приятно слушане на нашата програма. Благослов.